а някаква балада, която да е по-тъжничка, да. Така ли? Да. Това е най-хубавия звук, нали? Не е ли? Това чува ли се? Go home. Най-забавната ви случка преди или по време на концерт? След концерт. След концерт е най-забавно, защото вече сме свършили работата и сме спокойни вече. А има много смешни неща и преди концерти и по време. И след... Но от тях не са за разказване, деца. Тях са 18+, да. Имат много смешни неща. Професията ни е свързана с много носене на инструменти, което не е много приятно. И понякога, понеже като ходим на интервюта или на места, където не ни познават хората, си мислят, че ние сме някакви принцове, които ходят с пантовки по цял ден и не са виждали нещо по-тежко от чаша за вино. И изведнъж разбират, че примерно тая китара, която носи, тежи 15 кг и барабаните на Даниел тежат 50-60 кг. И че това нещо нон-стоп го носим на концерти. После го събираме, го връщаме в репетиционната или го отиваме на другия град, където се прави същото нещо. Отделно се правят, преди концерт се правят саундчеци, което отнема също 1-2 часа. След концерта трябва да си събереш нещата. Общо взето, както сега ние сме дошли в Търново и сме при вас, сега след малко отиваме на саундчек, правим саундчек, взимаме си по един душ и отиваме на концерт и цялото нещо ще приключи с събирането след 5-6 часа. Така че това е един дълъг работен ден, който публиката вижда само концерта, но има много работа. Ако някой в момента, някой от вас е искал да стане музикант, мисля, че в момента това се изпари, нали? Не. Да, мечтата така. О, много е банда! Супер. Знаем как се носи. Да, много е досадно между другото. Най-гадното е, че всички си мислят, че вокалиста носи само микрофон и нали, пощипва момичетата. Обаче... Да, за съжаление не е баш така. Ами не, а тя е момичен, може би е по-добре, но... Момчетата си споделят тежките неща. Това е най-готината професия на земята, така че вярвайте ми. Да, не е лесно. Хубава си музикант, да. Да. Освен това ти завиждат. Вчера бях на един открит урок с едни бизнесмени, който един бизнесмен, който има фирма с 1300 човека, ми завидя. Каза, аз съм богат и имам фирма за 1300 човека, но ти си известен. И така го каза аз имам всичките му хора на земята, пък той е един мизерник. Си казах, ето има, значи успешните хора финансово има за какво да ни завидят. Което е хубаво, защото музиката е така някакво въздушно изкуство. То не може да се опише не може да кажеш, това е картина, това е какво. Да, музиката тя се лее и тя е един звук, който ти не можеш да го видиш, просто се усеща. Как се роди идеята за биографичната ви книга и какво искате да кажете с нея? Между другото, не е наша идеята. Хората, които измислиха тая книга и са тук в Търново и ще бъдат тая вечер в клуба, където ще свирим, да представят. Това са едни млади хора. Георги Гаврилов, който е 20 няколко годишно момче, и с неговите приятели, приятелки, които се занимават с поезия.
са казали, айде да правим книги за български групи и да се направим първо една книга с коя група, с коя се остава. И той ми писа във Фейсбук, видяхме се, говорихме, понеже имаме един неуспешен опит за книга от друг наш приятел. Бяхме малко скептични с Жоро в началото, но постепенно те почнаха да взимат интервюта от цялата група по 2 часа, 3 на всеки сеанс. Беше адски дълго и тежко. Имаме много интервюта от близки приятели, има интервюта от хора, които вече даже не са живи. И не знам дали сте виждали, има вече в книжарниците в цяла България, но тя е като едно бижу, като енциклопедия и сме много, много щастливи, че има книга за нашата скромна група, която е изключително красива. И тежи килограм и половина. Точно така. Тежи доста, но има много хубави снимки, дори да не четеш. Да. И между другото, с повечето снимки са на един приятел, който пак е от Гаврово, Добрин Кашевелов. Аз не знам, има ли връжда тук между Гаврово и Търново? Едно време, като бяхме млади, имаше някаква лека връжда. Сега са малки още за малки са, да, по темата. Ще го преживете. Аз ще го витам връжда. Няма... Да, да. Нашите краставици са по-хубави от вашите. Да, напред. Нас... Тази вечер, 18 октомври, представяте книгата си тук във Велико Търново. Вълнувате ли се? Да. Да. Винаги. И в момента се вълнуваме, че сме сред вас. Да, надяваме се, между другото, че за нас е такова ново усещане, много приятно. И не, че искаме да ви учим на нещо, но ако искате да станете музиканти, се надяваме, че ще ви помогнем по някакъв начин, като с някой друг съвет. Вълнуваме се, разбира се, всеки път на всяко различно място е различно и страхотно и хората ни карат да свирим различни парчета и се надявам, че тази вечер пак ще е много готино и хората, най-вече момичетата, ще плачат и ще се усмихват и ще пият. Да, и ще забавляват спиртни напитки, които вие не можете да употребявате. Много е смешно, но след 2-3 години ще ви видя. Готова ли? Така, да. Какъв съвет бихте дали на начинаещите музиканти? Не, хичма няма по съветите, но със сигурност бих казал, че никога нищо не е стабилно, нали? Никога нищо не е равно. Един ден си мислиш, че свириш добре, друг ден не ти върви, да кажем. Според мен най-важното за музикантите е да вярват в това, че могат да правят нещата добре и да са оградени с хора, които им вярват. И че ако някой около тебе каже, ти не можеш да свириш добре, разкарай се, например, ти да продължи да си го правиш, да си намериш твоите хора, да речем, ако ще правиш група или просто да се вярва в себе си и да се прави хубава музика, да се слуша хубава музика. Тая магия се случва при всеки един от нас. Нали, ясно е, когато я слушаме и когато свирим. Нали, всички знаем какво е това състояние. И да не се отказвате от това. Например, аз съм се отказвал, отричал съм се, казал съм. Това е загубено време или пък нямам достатъчно сила за това, имам си други неща в живота. Това не е правилно. Ако си музикант, мисля, че свише и че няма бягане. Кое ви отличава от останалите рок групи? Това, че сме най-добрите. Малко успешни рок групи има в България, които събират повече от семейството си. Така че повечето хубави групи, те са популярни по някакъв начин.
И мисля, че имаме някакъв почерк наш си, който всички хора го, които се интересуват, го виждат. Разбира се, на първо място са невероятно шумните барабани на Даниел, които всички искат да надвикат. И накрая моят нежен глас, който става нечут винаги. И затова винаги звучи като плач. Слушай, какво говоря? Не само аз слушам. Това е проблема. Ще го видиш на видео. Да. Ще кървиш. Напред. Има ли? Как създавате една ваша песен? Текстът или музиката е началото? Или някакво чувство? Жуто не дават в училище, да не дават много да има телефони. Аз имам син и той него не му дават. Внимай, ще ти напиша забележка. Музиката, да, правим в началото някакъв запис, демозапис на някаква мелодия. И след това се пише текст, да. Така мисля, че работят повечето групи, но общо взето това е концепцията. Се измисли самото парче като всичко, като хармония, като ритъм, като пеене и след това се пише текст. Коя е най-любимата ви песен и коя изпълнявате с най-голямо удоволствие? Ами понякога най-любимата ни песен е последната. Ами не, има в сетовете ни, така се казва това, като си напишеш песните, реда на песните, има един момент, който, след който вече свирим само сингли, т.е. песни, които хората познават, и там вече става много лесно и всички пеят и се кефят. И тази част е много хубава, защото не иска никакви усилия, не трябва въобще да караш публиката нещо да правят, защото те почват да пеят и да се танцуват. И това става някъде около шоколад, някъде 10 песни преди края на концерта. Преди това свирим по-нови парчета и по-танцовални, да речем. Някакви експериментиращи идеи. Драмсолото на Даниел, което е много важна част от нашия репертуар. И така, всички песни си харесваме, особено по-хубавите. Останалите стават. Останалите стават, да. Не може човек да каже какво харесва, но да кажем, че най-големите хитове си ги обичаме, нали? Шоколад, Океан, Внимание, Моно, които Бесен. Песните, които много се харесват и ние си ги обичаме. Не сме от тия хора, които не си обичат най-големите хитове. И така. Какво бихте казали на хората, които не харесват музиката ви? Бих казал, че оценявам това, че са ни чули нещата. И че всеки има избор в живота си, има вкус и че ги разбирам. Аз бих казал, че всеки има право да има лош вкус и който ми не харесва музиката. Наистина много хора, които нямат добър вкус, така че не ги слушайте много често. Това сега може да имаш добър вкус, да не харесваш остава, това разбира се е възможно, но голяма част от хората говорят глупости без дори да ги мислят, така че пишат гадни неща за нас понякога, че песните са гадни, че са аматьорски, че не знам си какво. Общо взето, като погледнеш в профила на човека във Facebook, който го е написал, това са повечето случаи са неосъществени и нещастни хора, които търсят внимание. Но те Даниел, разбира се, те не го плюят, защото той барабанист, те плюят. Грал не ми пука. Вярвате ми. Той като ги погне с тия съчки,
пръчки. Така. Има ли да го наречем конкуренция на българската сцена или всички сте едно голямо и задружно семейство? Много конкуренция, да. Всички искаме да сме, да правим по-хубави песни. Има някакви групи, които харесваме, но те не са чак толкова много. Има групи в София, особено тия, които познаваме, които са правят хубава съвременна музика. Групи като Jeremy, Gin Monic, Inner Glow, Елена Сиракова, какво друго. Има много готини от тия по-младите, които се борят и им пожелаваме успех. Даваме шанс постоянно на по-младите групи да свирят преди нас на концерти, на по-големите ни концерти. И общо взето се интересуваме от новата музика. Част от хип-хопа също не е лош. Мисля, че има добри неща. Има много гадни. Това с този бит, как се каже? Регетон. Регетон е много гадна музика. Значи, ако някой харесва регетон, трябва да се прегледате. Много е лоша тая музика. Много се бута в радиостанциите, в телевизиите, но това е пълен кючек. Той е световен кючек, нали? Не е само българска музика. Но мисля, че това е говното на музиката, да наречем най-гадно. Говното на музиката в момента. Пю-пю-пю! Глупости, не сме говорили, глупости. Сега накрая казах едно говно. Вашите зрители, предполагам, са деца като вас, не? Ами, на вашия учител пожелавам да е много търпелив, да ви обича постоянно, да е толкова свестен, да ви обича толкова много, да ви дава винаги най-хубавата музика, която излиза по света в момента и която излизала преди това. Ако искате да ставате музиканти, трябва да се свири много,
и да се пее много. Ако не искате, просто се кефете на хубавата музика. Аз пожелавам на всички ви да си гледате детството, да се забавлявате колкото можете и да слушате и правите най-доброто, което можете. Браво! Имаме книга за гости и ви молим да се подпишете и да напишете някакво пожелание. Ясно е. Че нещо, нещо интересно. Браво! Доктор Петров, доктор Ноев. Благодарим за гостоприемството. Благодарим. Живи и здрави! Много сте симпатични, много си жефети на живота. Ние бяхме? Ние бяхме Мария и Габриела, а вие гледахте предаването интервю с на музикалната училищна телевизия. Ако това видео ви е харесало, натиснете бутона за харесване и го споделете с вашите приятели. Така много помагате на нашата медия. Очаквайте ни скоро в каналите на MuTV и Даскала по музика. Чао! Господине, камерата е затворена. Да, ще да кажа, ама...